Лятно или зимно часово време предпочитат българите? Отговорът на този въпрос може да даде всеки от нас в рамките на национално допитване, което стартира по инициатива на министъра на енергетиката Теменужка Петкова. Резултатите ще бъдат взети под внимание при оформяне на позицията, кой от двата варианта ще бъде избран от страната ни през март следващата година. След референдум сред гражданите на Съюза, Европейската комисия реши смяната на времето два пъти годишно да бъде отменена, а всяка държава сама да определи дали да остане на лятно или зимно часово време. Какво ще избере България, все още не е ясно, но всеки гражданин може да допринесе за оформянето на позицията, като гласува на правителствения портал до 11 октомври. Кое часово време предпочитат врачани и защо? Вижте в анкетата. Да си едно време да не се сменя, да. То няма да се сменя до година, но лятно, да, но лятно или зимно. Допитват ни как искаме българите да бъде. Да, сега. На лятното, нали така беше? По-добре. На лятното, на лятното. Защо? Защото по-хубаво като слънчево, всички се радваме на слънцето и на деня сега. По-добре да, хубаво време. По-дълго да, хубаво. Старото време. Старото, зимното имате предвид, така ли? Или лятното? Зимно лика е сега стана новото време с един час напред, нали? Водят го летно. Да. Старото си е зимно ли, как ли ще го кръстите, старото време както си е. Беше така да си остане, организъмът ни е свикнал с него. То е биологично свързано с нашия организъм и е правилно да си бъде то. Зимното, което както си е, беше от край време, а лятното си е за нищо. Сега няма предприятия да се пести ток. Зимно. Защо? Защото се разпивам повече. Да ви кажа честно, не съм много компетентна и не знам дали бих могла да ви помогна, но ако лятното часово време би могло да задържи лятото още малко, съм склонна да гласувам за него.